Даже ако искаш, може да ми напръскаш по-обилно там. Или направо. Това се излиза, да. Все пак е оригинална американска технология. Абсолютно. Формулата на успеха. Ама е достатъчно кална вода. Доколкото знам, и американските военни ги използват. Да, може да се провери в YouTube. Специално за джиповете. Мисля, че е достатъчно убедителен ефекта. Десно. Добре, включваме клип номер. Значи снимаме мръсна вода от джантите на две коли. Давай, напая. Всички може да видите ефекта за какво става въпрос. Сега може да погледнем и отзад. Ти имаш предвид, че тая е обработвана с нашия препарат, който също има такова действие. И той казваш, ако си в движение... Тия капки сами... виж как тръгна. Виждаш ли как се движи сама вече? Това на 60 км всичкото го няма вече, не ти трябва чистачка, нищо. Говоря ти за сняг, за кал, за дъжд, за всичко. Ела да видиш от задната страна. Значи погледни кълта там и виж шофьорско място. Само на капчици. Тия капчици се изчезват. Оттатък стои на всичко. Като имаш предвид, че това стъкло е обработвано с нашия продукт, който има същите качества. Самата вода вече няма за първа връци, почти за цялата вода. Долюбна пак. Клигни, да. Те чистачки ще отказват от време на време. Той сега половината търпение. Да. Няма да чека.